Трябва ли да се третират капилярите и мрежовидните вени на краката, за да не се получат разширени вени? Смущаващите за някои пациенти, особено за дамите, паяжиновидни и фини венички по краката, са съвсем начален стадий на хронична венозна болест. Като цяло те представляват по-скоро козметичен проблем и няма медицински показания за тяхното третиране в повечето случаи. Хубаво е при наличие на подобни вени по краката да се консултирате с съдов специалист, за да се изключи подлежащ по-сериозен проблем с венозната система. При тези пациенти е възможно след време да се изявят разширени вени, но този процес трудно може да се предвиди. Третираме тези кръвоносни съдчета с склеротерапия или криолазерна криосклеротерапия с естетическа цел. При напредване на процеса и прекомерното им разпространение по хода на долните крайници, третирането им е по-трудно и изисква повече процедури. В някои случаи се получават много изпъкващи над нивото на кожата капиляри, които създават риск от кървене при минимално нараняване или натоварване. И тук вече имаме медицински показания за лечението им.